Здравейте всички фенове на YouTube. И той снима клип. Да, и Запознайте се да фенове снима. на Станио. Добре. Човек няма ли да им гледат и мен? Все пак аз как им казвам? Маната му е! Маната ти! Две! Бързо! Мана течета по зомби! И скелет! Мъртъв съм. На геймов. Бързо. На геймов съм. Добре, ама не повече. Последен път. И ясно ли ти? Защото помислят... Ой, да, гледайте и Никито също така. Аз също правя клипи. Да. И няма ли да им кажеш да гледат мен? Все пак аз как им казах да гледаш теб? Ще оставя линк за канала, само да ми го каже. Ти си направил, знаеш какво, капан за мишки, нали? И той се казва Николай. А пак Аз още мисля как... Манката се казва. Манката. Още мисля как да се пиша и как да ми викате, понеже ще снимаме и с Галин един друг. Той няма да снима, защото няма да му кажем. И знаете ли защо няма да му кажем? Защото е гей не дразни. Не е гей, но... Танчо! Кажи, Банчо. Телепортни са. Няма, аз съм в минута. Аз съм в минута. Аз ще копам. На едно място, което започна. Телепортвам се. Какво става? И аз бях в мина. Ти на гейм мод ли си? Не. Исках само да проверя дали... Питаш ме. Не удреш ме. Да. Извинявай. Без да искам. Няма нищо. Нищо лах. Така че ако направя така ми ти, понеже знаеш причината. Човек, ние вече сме правили толкова, че са чуда на къде още да копаем. Аз бях точно в тази мина, че казвам. Трябваше да се телепортнеш. Че не са килна. За какво Да е? ида в къщата. Аз ще копам тук. В къщата съм. Кол! Добре, Ари се телепортна и аз се копал. Искам айрон. Айде да търсим айрон. Сори, опитвам се да го изкопая. Кощ. Аз си го взех. Имаше две. Ти взе едното. Аз Не не Крача първия най-добър приятел вече. Ама се научи на обноски. Дано да се е научил. Защото ако не, майната тъпановски. Крипър ли? От глав. Я не се е научил. Ти мене. Диде. Ще ме бие вече. Не го и срам. Кол. Ще взимам. Ще спрем точно. Аз съм си направил много даже. Аз имам... Човек, аз съм толкова голям, че няма място. Значи яйца. С какво? Да имаш още. Аз поемам много храна и много торчове.
Човек, аз кое ще ме зарадва много. Друга пещера. Знаеш какво отивам аз на търся? Знаеш какво отивам с геймод? С креатив, какво на търся? Какво ще търсиш? Ще ги ползвам и креатив само за търсене вече. Става ли? Да, става. Ох, аз ще килна. И не знам как се прави командата да е така. Гамено дехано ента. А така. Човек, ела да довършим лунака, що е? Не мога налетна! Чао, чао! Бахте си паника! Знаеш ли, че в снежния баян Хора, мисля да вали свършва сняг? моя... Чакай, Таня. Хора, мисля да свършва до тук моя клип. Да, се свършва. Съжалявам, мама. Чао.